Какво ще правим? И аз не знам. Дени ми е казал, отвори го на камера. Един близък. Ей, ако четеш това, за тебе вече е твърде късно. Имаме за Йоан Петър някакво писмо, което е запечатано с... Как се казваш? Глупости. Опа. Последно видян на 06.09.2025 година. Снимка отзад с някакво страшилище. И това е готина изненада. Значи, имаме ключодържател на наследникът, още един стикер, така имаме свещ, като тук пише запали свещ пред огледалото, погледни себе си в очите и произнеси: аз оцелявах игрите на кръв и слава. Добре, ще имам занимание до вечера. И минаваме към най-хубавото нещо. Между другото, много се постарали с кутия подаръци. Много ви благодаря. А именно книгата Наследникът. Значи сега да видим. И доста луксозно изглежда, харесва ми. Яница Михайлова, Денислав Димчев, Наследникът. Виктор Мордем е интровертен 18 годишен младеж, откъснат от човешкия си живот и хвърлен в древен вампирски култ. Дени и Ани, благодаря ви, а вие, скъпи зрители, може да намерите книгата както онлайн, така и в книжарници Сиела, така че може... Не само, те сигурно навсякъде се разпространява.